Ей, как така не ги е платил? Ами добре, ние сме и стои тук на изпитанията и сега ще се обърна към управителната директива. Добре, аз ще ви изпратят, може би ще ви кажат да изпратите фактура по електронен път и ще ви я платят по банков път. И аз бях казал да я платим, а... Аз ще ви звънна, понеже сме тук в Пловдивско, нали, на изпитанията и като се... Аз ще ви звънна или като се прибера в София други ден в Пловдивско, ще ви звънна да отиде на път. Ще ви кажа.